Ето, сега се насочваме към протеста. Часът е 5:51. Искам да похваля проверяващите зад мене. Момчетата ми взеха личната карта супер възпитано. Не са се държали грубо, не са се държали арогантно и надменно, както е ставало преди на протестите. Така че за момента е доста обещаващо началото на протеста. Надявам се, да няма излишни провокации от страна на СДВР и на полицията. Сега през деня имаше всякакви слухове за това как идват доста полицаи от провинцията. Дали това е истина или не знаем, ще разберем в последствие. Но в всеки случай това не е хубаво, тъй като знаем, полицаите от провинцията обичат да прилагат доста агресия. Така че ви държим в течение и до скоро. Тук, както може да видите, човек не може да се размине. Няма никакво движение. Здравейте, приятели на Против статуквото. Надявам се сте видяли видеята, които по-рано във видеото ние споделихме с вас. Искам само да спомена моя приятел и общественик Димитър Драганов. Линк за неговата Facebook страница може да откриете долу под видеото. Това е човек, който също като нас се опита да предаде цялото мероприятие на лайв. Обаче той не успя, тъй като клетките бяха изключително пренатоварени. Не успя до момента, в който протеста беше на триъгълника на властта и на БНБ. След това, когато тръгна въпросното скандално шествие към централата на ДПС, той започна да предава. Нещо, което и ние направихме в нашия YouTube канал. Обаче, тъй като имаше технически проблеми, то не можа да бъде излъчено. По-скоро се опитахме да направим. Сега, следващата точка, която искам да разисквам от видеото, ще бъде доста кратък, е относно самия протест. Самия протест показа няколко неща за мен лично. Аз съм човек, който ходя на протести от 2013 година. Може би имам над 50-60 протеста зад гърба си. Бил съм на всякакви видове протести, на мирни, на такива, където напрежението ескалира малко или много. Ние от Против статуквото се обявяваме категорично против позицията на политическата партия, която се опита да открадне протеста. Продължаваме Промяната Демократична Украйна. Те разграничиха протестиращите, както каза, мисля, че беше Асен Василев, тези до 9:30 и тези след 9:30. Искам да се обърна към тях, както и към всички техни привърженици, че няма как 100 000 човека да бъдат мобилизирани от една партия. И ако те си мислят, че този протест е бил техен, те изключително жестоко се лъжат. Протеста беше на хората, протеста беше на младите, естествено уважение и към всички по-възрастни, които бяха. Но за първ път това, което ми направи впечатление, е, че на този протест излезе Gen Z, излезе поколението Z, излезе нашето поколение. Аз съм роден 2004 година, точно в разгара на Gen Z поколението, което не се лъжи от 1997 до 2008-2009 година. Тъй като бях на 16 години през 2020 година на протестите тогава по-скоро протестиращите бяха милениали, т.е. родените в началото на 90-те години. Искам да кажа, че този протест е наш и много се надявам цялото наше поколение, цялото поколение Z да не бъде яхнато, както бяха яхнати двете вълни преди това. Говоря за така наречените млади, умни,
свободолюбиви протести през 2013 година срещу правителството на Бойко Борисов, 2014 срещу правителството на Пламен Орешарски и Делян Пеевски, както и 2020 година, тъй като повтаряме един и същи сценарий. 2013 година се създава реформаторски блок, който влиза в коалиция с ГЕРБ. 2020 година излизат ДБ и Продължаваме промяната и ТН, които също влизат в коалиция с ГЕРБ. И много се надявам нашето поколение, поколение Z, Gen Z, да не допуснат тези грешки, които нашите по-големи батковци допуснаха. Не се подавайте на манипулации. Протеста не е партиен и това, че едни определени хора, бившите управляващи с ГЕРБ и ДПС Продължаваме промяната, се опитаха да го направят такъв, те не успяха. По простата причина, че няма как да се мобилизират над 100 000 човека в София, само в другите държави, в другите градове имаше също много хора, в Пловдив, във Варна, десетки хиляди. Те няма как да излязат и да се мобилизират за една партия. Другото, което искам да кажа е, че те опитаха да направят грозно разграничаване, както споменах преди по-малко. Преди 9:30 и след 9:30. Както споменах, аз бях част от много протести през годините и от, може би, така този, който доста нажежи настроенията преди 2 години в София, въпросният протест на 16 ноември 2023 година срещу Българския футболен съюз. Тогава агитките потрошиха, обаче това не е правилно да се каже, защото за мен всеки, който беше част от този протест, няма право да се разграничава. Тогава потрошихме София и тогава всичките коментари бяха: къде са тези момчета с маските, буйните, младите мъже? Те се интересуват само от футбол. Къде са за националните протести? Къде са за националната кауза? Те дойдоха. Те момчета дойдоха. И вчера го показаха. На 1 декември го показаха. Тук сме. Може да има платени, може да има така наречени провокатори, но за мен те бяха една малка част. Изключително малка, може би не са били повече от 10-15 човека. Тъй като в този протест въпросните провокатори бяха може би около 1000-1500. Как се организира, как се плаща на толкова много хора? Това са, нали, пак така опорки на въпросните хора, които искат да яхнат протеста, които искат да яхнат вълната. И аз съм на мнението, че ние не трябва да им го позволяваме това нещо. Се обръщам към всички мои приятели, познати и непознати включително, които са се обидили от това, че се отрекоха от тях. Нямате право да се обиждате, защото протеста не е нито на Иво Мирчев, нито на Асен Василев, нито на какъв беше това там с Украина. Манол Гешев. Гешев? Манол. Чакай да го проверя. Ония там, къде викаше комунисти и слава на Украина. Протеста не е негов, протеста е на всичките. Изключително... Глешев, не знам как се та. Естествено, агресията никога не е решението, обаче трябва да сме наясно, че всяка една революция става с жертви, че няма как да дадеш от залъка си, няма как да не се пусне кръв. 36 години се правят живи вериги, по-патриотично настроените протести, организации, там винаги са се играели хора, при другите има по-скоро интересни плакати, всякакви песнички, включително и тази нашумялата за Пеевски, която всички пееха. Хора, имаме си работа с престъпници, нали? Не смятате, че като пеете една песен и като отидете с готиния плакат или готиното меме, което качвате и споделяте и хилядите селвите, ще се бутне. Наистина се надявам, ако има следващи протести, ако не падне правителството, тези момчета, които бяха с маските и качулките, да дойдат пак. Защото това е за мен единствения начин да стане някаква промяна. В никакъв случай не агитирам за някакво насилие, но когато е необходимо, съпротивата винаги е задължителна. Долу под видеото може да откриете нашите линкове, последвайте всички наши страници, както и се абонирайте за канала Скамбага. Благодаря ви.